и да приключи и хората да продължат с нормален ритъм на работа, с нормални условия, а да се успокоят и гражданите, че ще имат гарантиран достъп до здравна помощ. В този смисъл, след като изчерпахме всички други възможности, наистина ще се повторя сигурно, но аз съм имал 2 срещи с премиера и се убедих, че той е способен да взема много бързи, гъвкави и изключително рационални решения. И в този смисъл се надяваме, че така ще се случи и сега. Явно няма кой друг да бъде арбитър на този етап. И нека да има реформа, пак ще кажа, тя е задължителна, трябва да се случи, но трябва да е при ясна нормативна база, ясни критерии и подсигурено финансиране. Благодаря ви за вниманието. Петър Галев, Телевизия Европа, заповядайте. Какви конкретни действия смятате да предприемете за това да се премахнат делегираните бюджети? Професор Христов каза, че ще има среща с министъра. Какво друго смятате да правите? Конкретно Българския лекарски съюз. Не е правилен, може би, съвсем въпросът. Не смятаме, ние вече сме го направили. Внесли сме конкретни предложения за изменения в Закона за здравно осигуряване. И сме водили няколко разговора с институциите, от които това зависи да се случи. И очакваме, разбира се, решение. Но пак ще кажа, аз мисля, че го казах, няма как един закон за 2 дена да се смени. Необходимо е технологично време. Ще изчакаме още един удовлетворителен срок, предполагам до края на следващата седмица. Това понятие делегирани бюджети да изчезне от пространството. Такова нещо не може да съществува. Първо, няма как да има бюджети. Повтарям, нито болници, нито каса са бюджетни институции. Въобще не може да се говори за бюджети. Още по-малко пък за делегирани. Други въпроси? Що се отнася до протестите, понеже казахте общински и частни, мисля, че тези протести няма как да не станат общи. В тях ще се включат и от доболничната помощ, при това рязко намаление на средствата и там, вероятно и големите болници. Защото те също няма как да осъществяват дейност. Те могат само да трупат дългове в следващите месеци, ако останат тези делегирани бюджети. И доктор Константинов искаше да допълни. Аз само ще ви кажа за тези делегирани бюджети, че това е нещо, го имаме в доболничната помощ. Там има регулативни стандарти, се наричат, и знаете какъв е ефекта. Ефектът е, че може да си вземете направление от 1 до 15 число, на първото 3 месечия, след това нещата стават трудни. Само, че има резервния вариант да го пратиш пациента в болницата. Като стане това нещо и с болницата, какво правиме? Абсолютно смесване на системи на плащане. От една страна имаме клинични пътеки, които се плащат за свършена работа, от друга страна се казва бюджет, който трябва да се извърши. Ако ще го правим бюджетно здравеопазването, за какво са ни клиничните пътеки? Да дадат там на болницата 5 милиона лева и да кажат лекувайте както знаете. Ще падне напрежението. Значи това са принципни грешки, които ние няма как тук да ги подкрепиме. Ние подкрепихме реформата с ясната уговорка, че тя трябва, защото има проблеми. Има свръххоспитализация, може би имаме проблеми с броя на болниците. Това нещо трябва да се регулира. Ние си дадохме гласа за, защото нещата са болезнени. Това рефлектира от наши членове, които ни упрекват. И ние сме самокритични и казваме, да, ето, ние може да направим нещо повече. Ние трябва да направим анекс. Това е конкретната стъпка, която ни предстои. Обаче не може да подкрепим от тук насетне делегирани бюджети, пак на всичко отгоре и намалени. В крайна сметка, нещата трябва да върват синхронно и в правилната посока. Какъв е според вас начина да се ограничи тази свръххоспитализация и хората да не влизат в болница само за да плаща касата на болницата и тя да си оправя бюджета? Първо нека да кажа, че тази свръххоспитализация, за която така усърдно се говори в последните 1-2 години, не е обективно доказана. Нямаме цифри, данни, колко са тези случаи, през кои болници, дали са в едни и същи, дали е масово явление, каква е точната цифра.
С? Напротив. Не, вие говорите за престой. Болничен престой. Това е различно. Ние говорим за брой и видове хоспитализации. Дали те надвишават. Няма такива обективни данни. Средният болничен престой се сравнява, да. В примерно Унгария средният болничен престой, да кажем, 7-8 дни, у нас е 6. Това са, да. Това са такива данни има, но няма колко фалшиви или свръххоспитализации или излишни е имало в страната. Защото няма как и обективно да бъде проверено. Хващат се отделни случаи. Затова казах не случайно. Докато няма електронна система и електронна здравна карта на пациента, няма как да бъде преценката друга, освен субективна и да бъдат някакви изсмукани от пръстите цифри. Електронната карта ще даде информация за движението на всеки един пациент по всяко стъпало на здравната система. И ще се знае, ако той постъпва наистина от болницата в Карнобат, отива в болницата Бургас, какво, защо и как се е случило. И дали Карнобат са злоупотребили или не. Тогава ще има яснота. Така че към момента да се говори, но пак ще кажа, да приемем, че има 5-6 до 10% максимум излишни хоспитализации. Да не ги наричаме свръх, да кажем излишни. Някои от тях са и социални, вярно е. Но в същото време нека се запитаме доколко у нас социалната система работи, колко са социалните заведения. Болниците ги приемат, защото тия хора няма къде да отидат. Лекаря не може да бъде безразличен към човек. Понякога, да, наистина знае, че този човек го приемат повече по социални съображения, отколкото действително по здравни. Но се случва, не го отричам. Но нямаме други социални заведения, които да поемат тези функции. И това мисля, че е факт. 5-10% от всички хоспитализации да са излишни, прави максимум 170 хиляди хоспитализации от 1 700 000, които са преминали през миналата година. Сега обаче ги сваляме до около 1 200 000. Къде отиват другите 300-400 хиляди? Това не остава ясно при този намален бюджет. И пак казвам, никакво заместващо здравеопазване в доболничната. Напротив, снижение и там. Тоест тя не може да поеме доболничната помощ и минимална част от това, което отпада от болницата. Затова казвам, че нямаме готовност за реформата и затова един разумен срок на отлагане е повече от препоръчителен.